Аз съм Корай, живея в село Нова Черна. Моята майка и моята баба работят в биологична експериментална база Калимок. Те са по професия биолози-изследователи. Хайде да направим една екскурзия до Калимок, за да научите какво точно прави биологът-изследовател. Хайде! Вие се намирате в биологична експериментална база Калимок. Това е нашата биологична експериментална база. Имаме гости всяка година от чужбина, по принцип от София, които се занимават с опръстенявания, различни проекти. Имаме колеги, които се занимават с комарите, ловят си комари. И това е нашата експериментална база на БАН, Българска академия на науките. Как решихте да упражнявате тази професия? Ами как реших? То стана случайно. Обаче не съжалявам и съм много доволна, че работя. В какво се състои вашата работа? Ами нашата работа предимно се състои развъждаме червен ъглич, който е записан в червената книга и е много рядък вид. И е бил неизчезвен. И сега по изкуствен начин в болери го развъждаме. Имаме 3 двойки ъгличе, които се живеят самостоятелно по двойки. И всяка година си люкат малки. И като поотраснат вече, като почнат да летят, и ги пускаме в водоемни такива, в язовири. И сме ги пускали тук наблизо край Антимово, край Каварна последно, в Маджарово, на много места. Опръстенявали сме птици, слагаме им пръскалища, после определяме вида, пола, колко тежат, например, колко му те са различни види. Има мазнини, имат кръстените, защото някои имат по-слаби кръченца, някои с по-дебели, зависят от птиците. Имат си номера в пръстенчето, всеки си има пореден номер и се пише задължително България. И се случва, да речем, тази година ловим птици, които сме ги опръстенявали преди няколко години, които се завръщат пак. Да. Имаме и лястовичи, които са опръстенени и пак се идват при нас. Необходимо ли е специално облекло? Специално облекло? Не съвсем, когато необходимо е, когато се ходи по полето, да си по-облечен, по-добре облечен, с потуши, вижте резони. Тук в лабораторията, когато се взима кръв с бяла пръстилка, например майката на Корай взима кръв от птиците, прави натривки, може да отдели плазмата от кръвта